Чести почитания! Благодаря. Ние също. На къде да... Айде леко. Привет отново. Къде? Чакай, че се километри завали сняг. Нали? Ще видите вие. Нали? Ето. Направо ви го предавам. Починахте? Да, успях да поспа малко. Мой. Да, знам кой искаш да кажеш. Ето го усещам. Чакай бе, народа, па да те поздравим както трябва, па това, па онова, па тук ще раздаваш награди. Аз знам, моя дачка, жив дачка. Говори за физики. Ела, че имаш да подписваш някои работи. Точко, качвай го, че има да подпише няколко неща. Така ли? Да. Добре. То ти им кажи какво трябва да подписва. Аз ще кача също да е, ама Айде да се качиме догоре. А, така. Айде. Аз ще посрещам, ти го качи, му кажи какво трябва да посрещаш ли? Да. Айде. Айде леко. Да. Виде ли? Ти посрещна. Айде, ела да се качиме догоре, после ще слезем пак. Как да им кажеш? Ела и Бори. Ела. Големи усмивки. Благодаря За много. къде без нас? Много благодаря ви. Чакай, Добре сте ми дошли, благодаря ви. Ти имаш ли 30? Аз на 30 ме. Някой готвил на 30. Благодаря. Добре дошли. Мерси. Дай Боже да сме живи. добре. Айде усмивки. Вечни дни. За винаги. Пак ли там була? Да, винаги. Трябва да си радвам. Не може да радваш всички, ама поне 3 ще се Това радвам. как е? 6-6 или 9? 6-6 точката е тук. Виж какво хочеш. 66. Да. Страхотно. Ох. Може да спечелиш. Да, какво ти си гост? Може да спечелиш. Може да спечелиш картинка, що да не? Влизай, вземи си, ако искаш винце, чаша, студено още. Аз съм си напълнил кутията вече. Идва при тебе, не при мене. Няма пълно съм. Ти ли успя? Ще останеш ли? Друго е да сте на върха, нали? Много мерси. Минавам само да ви поздравя. Красито. Горе. Да, да ви Горе. поздравя, защото това правите вие 30 години. Видя ли го? Видял го, разбира се. Хареса ми много. Не, това е за теб, ако оставаш, ще има томбола накрая. Не, елате горе. Ще видиш едно дълго момче. Сигурно. Здравей, красавица ми. Обичам да. Много се радвам, че успя да бъдеш. Каквото успея. Никакъв проблем не е. Не е идвахме да поставят. Иван имаше проблем с качването. Още 3 пъти. Благодаря. Взема една чашка за вино. Не пречим. Любо, добре дошъл. Благодаря ти, че пак ни уважаваш. Една чаша вино. Много мерси, това ще не мога да го прочита. Мишо, даваш ли за томболата на всички? Добре. Добре, приятно. Добре си ми дошъл. С това се чуквайте, да.
моето си е тук. Това е задължително, Как сега ще го докарам? просто до последно си го пазихме да... Добре, не се. Се радвам да ви видя на официално откриване. 60 годишната пак. Толкова ви благодаря за всичко. Браво. Честити Горе, тя горе. Аз защото да не те поръчвам. Не. На мен ако имаш бутилка, нещо да, цветя. Е стъклено в този автобус и спира тръгват опасно. Значи, знаеш, аз ти казах от толкова време. Поздрави от Тошко, специално на те са на Аполония. Специално каза 30 пъти по 3 години. Вика, минаха ли 30 години? Това е мъничък личен подарък от мен. За спомням. Това е кое подарък, ще ви виждам, това е една приятна изненада. Много време са кани. Казвам ти, много. И най-после успях. Заповядайте. Госпожа. Съвсем и това Баджиева сме. Хайдете, да, здравейте, честит празник. Здравейте, благодаря ви. Ядете, просто бъдете живи и здрави, продължавате в същия дух. Всичко друго ще ви се случи. Просто виното го остави долу. И честито. Много години да си работи. 30 ans de anniversaire. Живи и здрави. Живи и здрави. Това е от връх Свети Никола. Супер. Почивка. Супер. Честито юбилей. Благодаря ви много, че сте тук. Моля. За нас е чест, благодарим за поканата. Ние благодарим за всичко. Заповядайте. Да, вземете си, ще имаме томбола накрая. Може да върна жеста на изгазак пампа. Да си дошъл. Виж се, видео. Ами те си говорят там, той си е седва. Честит празник, Пловдив лайв, всичко да ви е хубаво. Да, благодаря много, добре сте дошъл. Благодаря. Това фотография от връх Свети Никола. Подарък от... После ще запознаем. Добре, много хубаво. Мисля, че само вътре. Казах да си малко пред камера, не зад камера. Не зад камера. Мерси. Двамата силове да ти гледаме. Дали селата сме добре за Ето тук ще седнеш. На другата такова, на другата да е с лице към нас. Ето тук. Другата скамейка, да.
Как случайно дошъл пръв? Той свършил фигури. Учил се. Добър вечер, мили хора! 30 години галерия Възраждане. Повечето от вас знаят за какво става въпрос, защото много често идват на нашите изложби, познават нашите художници. Затова няма да влизам в някакви факти, някакви неща за това, което е направено, а просто ще ви приветствам с няколко изречения. Зачената в чистото ложе на Народно читалище Възраждане, галерия Възраждане попи идеализма на тази изконна българска структура и през годините тази идеализация ферментира в изложбите, в отношението към творци и публика, в издадените албуми, каталози и книги. Белязана от самото си име, галерия Възраждане нямаше право да прескача в черните зони на пошлото, грозното и лъжовното. Тя трябваше да се възражда с всяка нова експозиция, с всеки нов автор, с всяко ново издание. Трябваше, като щафета, с всяка нова изложба да предава на публиката обич, доброта и красота. Галерията стана камертон, тактуващ великата непреходност на изобразителното изкуство за изкушените и за тези, които трябва да изкушим. Галерията е една ежедневно защитавана кауза и мисия. Мисля, че вече никой не може да отрече това. Възраждане отдавна е средище за съпричастност, за доброта и взаимно уважение. Всяка изложба е като проповед в името на красотата и нейното небесно величие. Галерията оцеля, въпреки капризите, лошотията, превратностите, ударите и незгодите на така наречените години на прехода. Както оцелява един храм, едно Божие творение. Благодаря ви. Искаме да благодарим на община Пловдив за нейната съпричастност към нашия празник, за нейната помощ. И това е много за една частна галерия и затова сме много благодарни на кмета и на всички хора, които се погрижиха за нас. А сега да почваме с нашата изложба, което е най-важното събитие на вечерта ни. Майстор Чапкънов, къде си бе, миличък, бе? Ела тук, бе! Ела сега при нас. Ще кажеш, разбира се, аз ще кажа кога. Внимавай, има тук стъпало. Стъпало има. Стъпало. Така. Ела сега. Ела тук при нас сега, да кажем няколко думи за изложбата и за тебе. После ти ще кажеш каквото искаш. Нали? Сега кой трябва да кажа? Аз ще кажа сега. Казвам. Така. Дами и господа, до последно сме треперили за Чапкънов. За тая благородна душа, за този голям автор, големия скулптор на България. Успяхме да го доведем, да го видите на живо, да му се порадвате, не само на творчеството, но на самия него. Защото това е... Оставам на страна какъв рисувач и какъв скулптор е. Това е един велик човек. Добър човек. Човек с чувство за прекрасен хумор, който цял живот ръсеше весели истории за своите приятели. Ето, той се сеща за какво говоря. Тъй, че тази изложба е едно постижение за галерията и се радвам, че се случва точно на нашия голям празник.
А сега самия той иска да ви каже нещо. Заповядайте. Не знам как да ви благодаря за това страховито внимание. Много съм ви благодарен и предпълнен с добри чувства. И това, което мога да пожелая тук на всички ви, бъдете здрави, красиви, свежи, бодри, мъдри и еротични. И еротични! Давай! Нека тръпнат враговете и техните сподвижници. Ако отзад не чувате, бъдете еротични, това е посланието на чапа. Другата част е Искам да ви представя нашия нов албум за 30 годишната, който стана едно ювелирно издание. И ги препоръчвам на всички, който може естествено да отдели парички. В албума е събрана цялата история на галерията. Разделен е на 3 части. Нови имена, това са художници, с които работим в последните години. Ядрото, всички автори, с които работим от много дълги години до сега. И мемориум на тези, които си отидаха. Препоръчвам ви го горещо. Ювелирно издание. Сега. Почваме с награди. Сега преминаваме към частта с наградите Възраждане, които не даваме всяка година. Може през 2, през 3, през 5, когато видим, че някой автор има постижения и заслужава, ги връчваме. Тази година ще връчим няколко награди. Първата от тях... Извинявай, много извинявай. Искам да кажа, че тези награди не се дават само за художественото изпълнение. Те се дават за приятелство, лоялност и доверие между автор и галерия. Даже и обич между автор и галерия. Продължавай, Божо. Първата награда, която ще връчим тази вечер, е на Емилия Арабаджиева. Това е авторката, момент! Това е авторката, с която сме започнали да работим през 1996 година. До ден днешен работим, до година пак имаме изложба с нея. Ама! Много древни! Шапичка, да я връчиш. Дай сега на Емилия това. Защото ти си автора на нашата награда е Георги Чапкънов, естествено. Не ставай. Тази година той ще се ги връчва лично. Показвам, че аз съм автора. Ето. Поласкана съм. Тук има еротика. Има еротика, дай да снимаме. Тук има еротика. Извади да снимаш. Сега. Без това не може. Чакай сега, има много да даваш. Втората награда е на Бисер Дамянов. Айде, браво. Тук е. Много ми е драго да се видим. И за това, че първо благодаря за наградата. Бисер е по-високо, казва. Благодаря за наградата първо. И второ, Красимир каза много неща за тая галерия. Аз само искам да кажа, че действително тя се оказа едно ядро на изкуството в този град и в България. Днеска е много трудно да се оцелява с изкуство в продължение на над 30 години. 30 години, даже е много, според мен. Но действително да отстискаш един идеал никак не е лесно. И благодаря на галерията, на нейните двигатели, ето ги, и пожелавам все така да гори огън на този идеал и да не увярва, да не... Потрекал горе он. Да. Но и вие трябва да действате, нали така? Благодаря ви се.
Следващата награда е на едно наше откритие от преди няколко години, с която вече имаме 3 или 4 изложби. Стела Стефанова. Голяма да пораснеш. Голяма да пораснеш. Искам само да добавя, че тази млада жена прави дървото да говори и да пее. Невероятен талант. Идвайте на нейните изложби, когато разберете, че има такава. Да ти е честита наградата ми. Един автор, с който също работи може би от 20 години и може би е един от последните сюрреалисти в България, Григор Велев. Следващата награда е за Ивайло Димитров. Той рисува най-прекрасните и най-големите картини на нашите изложби. Дай това е една пътка от черно. С златни ръце, дето казвам, позная вашата книга, оставили сте си ръцете, ама аз не знаех, че тогава е в клуба. Обърни се сега към публиката. С наградата, покажи я. Айде, да ти е честит. Благодаря. Сега един свеж полъх от морето и от Бургас. Елисавета Ангелова. Да става и малко така, да те снимат. Като на лъскавите са ми. Ето сега Чапа ще ти даде статуетката. Благодаря ви много. Много ви обичам. И ние те обичам. Да, благодаря за всичко, за този миг. Кефа е взаимен. Кефа бил взаимен. Аз искам да благодаря на Галерия Възраждане, защото това са хората, които видяха в мен автор и първата ми самостоятелна изложба е тук. По-високо. За което благодаря и много ви обичам. И ние те обичаме, затова си тук. Да, тя, да. Благодаря. Ами, логично като дадахме Нели награда, че не мога да не дадем и на нежната и половинка Николай Ангелов Гари. И си нежната половинка, ела. Ела тук, обърни се така хората да видят. Гари! Ай сега си вземи пластиката от Чапа. Да бъде еротичен. Той си е еротичен. Да кажа нещо? Както искаш. Импровизация, да. Той не чуват нищо. Най-вече искам да благодаря на Бог за всичко, което се случва в живота ми, защото без него няма как нищо да се случи. На галерията, която по много интересно стечение от обстоятелствата се срещнахме и така работим вече може би над 15 години. И дай Боже да сме живи и да продължаваме и да творим красота и света да стане по-красив. Благодаря ви много. Ние ти благодарим за това. Последната награда е на прекрасния живописец Костадин Жиков, който за съжаление не може да присъства, но неговата майка ще приеме наградата. И сина му, да, и дъщеричката. Здравейте на всички, много благодарим за вниманието.
Така, аз съм, както каза Сим, майката на Костадин. Изключително сме благодарни и се вълнуваме за това признание. Тук има едно кратко писмо. Костадин. Добре. Добре, ще го прочетем. Скъпи гости и колеги, Краси и Сим, майстор Чапкънов. Искам първо да честита юбилея на галерия Възраждане и да се извиня за отсъствието ми, но нямаше как да отложа това пътуване до Италия. За мен е голяма чест да получа тази награда, но и отговорност да продължавам да вървя по своя път, винаги верен на себе си. Пътят в изкуството е твърда самотна стръмнина и като един Сизиф всеки творец се катери по нея, пада, става, отново пада и пак с разкървавени колене и длани. Пак става. И след векове на самотност, когато срещне с роден по дух, умесен от тестото на изкуството, му олеква на душата поне за малко. В този ред на мисли съм благодарен на съдбата, че ме срещна с тези прекрасни човеци и творци, Краси и Сим Алексиеви, които вече 30 години извършват един олимпийски подвиг да поддържат факлата на една от малкото истински галерии в България, запалена, разпръсквайки светлина и просвещение. Благодаря от сърце за наградата, благодаря на моите родители за подкрепата през годините. Тази награда е наполовина и тяхна. Желая на всички ви здраве, дълголетие и нека изкуството бъде с вас, Костадин Живков. Сега даваме нашата награда на един човек, когото много обичаме и е много скъп за нас. За високи художествени постижения в предпечата на всички наши издания даваме нашата награда на госпожа Стойка Играчева от издателска къща Рекурси. Браво! Заповядай. Това е човека, който прави нашите албуми, бе. Вие виждате какво чудо твори. Аз просто нямам думи. Думите са от Краси. Искам да кажа, че съм много щастлива и безкрайно благодарна, че живота ни срещна заедно. И в продължение на много години, почти 30, около 30, работим заедно и правим каквото можем, а то става според мен много хубаво. Да, и пожелавам на галерията здраве, още дълги години да върви все напред по своя път и да има възможност да работим заедно. Така. Благодаря. Благодарим ти, Стойка. Напред. И ти. И тази година ще връчим и нашата награда Арт Медиа за арт-журналистика. Ще я връчим на Антоанета Добрева, която от 20 години е редактор на сайтовете Културни новини и Линтернет. За съжаление, тя се разболя, не може да присъства, ще я изпратим по Еконт, но в последния момент тя ми изпрати, че очаква утре да публикуват 50 000-та си новина за тези 20 години. Това е два сайта и една жена, която от 20 години публикуват новини в цялата сфера на изкуството от цяла България. За да приключим, ще преминем към томболата. Първо, някой да не си е получил номерче. Айде ти голям късмет, миналата си там. Нека да служи нас. Чакайте, не взимайте оттам. Освобождайте да могат да минават повече. Айде, минавайте нататък. Къде е Андрей? Той ще тегли. Чакай. Добре, извинявам се за забавянето. Още някой? Дали ще може?
Кой ми? Искате аз ли? Да. Дайте на бързичко. Добре. Много съм ви благодарен. Айде, ти гледа, без да гледаш. Ти гледа много вече. Едно. Казвай. 71. 71. Стига, бе! Това не е правилно, бе! Може ли само едно изречение да кажа за Чапа? За първи път го казвам. Бях му половин година в неговото ателие Чирак. Първият ден стана 1 часа и трябваше да обядваме. Извадих си храната, която носих и Чапа ми каза: Наско, щом си при мен, аз ще ти храня. Повече да не съм те видял да носиш храна. Сега отвори хладилника и ще кажа какво да извадиш оттам. Това беше... Това е Чапа. Това е Чапа, да. Това исках да кажа. Благодаря ви. Благодаря ви. Приятелю, ти пък печелиш ли и жена голяма графика? Обърни така да видят хората. Страхотно. И това, не мога да се отида. Нямам думи. Само да си... Това е една страхотна графичка, Ваня Кисьова, ученичка на Владо Геннадиев. Владо? Да. От сърце ми благодаря. Това е Има и турба, после ако може да я накупиш. Ще направим. Андрей. 106. 106! Варето! Стига, бе! Да, бе, просто я подам, че не мога да я стигна там. Една картина на Ингрид и синова, дъщерята на големия Киразим и Синов. Много не Може да разбъркаш ръца. Добре, взе го вече. Давай. 38. 38, някой има ли да теглиме друго? Няма ли 38 номер, бе? 38. Първи път, втори път, трети път, край. Погадайте един прекрасен пейзаж на Йордан Георгиев. Да. Това е синът на големите художници Силвия Светла Косева и Георги Йорданов от Варна. Това е техният син, който също става голям художник. Вие за мен. Да. И няма да ме гоните да си вие връщам. Край мое. Прекрасни сте. Обърнете се да ме снимат. Прекрасни сте. Това са му най-новите неща. Това е само чапира и да го напишеш.